този мач трябваше да го вземете задължително, предвид ситуацията в класирането. Важното от развитието, че не го загубихме. Че можеше и да го загубим. Това развитие в два удара у вратата, два гола. Можеше и да го загубим. Пак точката за нас е важна. Все пак държиме така по-напред. Бега пъти. Да. Кабаков се коментира. Да. Не, не коментирам си диск. Кой се коментира па с тебе, бе, Вуйчо? Ти ли взел наш футбол? Си е уредено. Ние се борим не само с противника, а с цяла България. Да. Какво имате предвид? Да. Какво имате предвид? Всеки знае, всеки знае. Просто няма. Днеска в Гостеделчев стана същата работа. И тук продължават същите игри. Какво да говорим още? А? Това е срамота. Тие момчета са дошли тук да печелят хляба си. А тия смешници ще им взимат лява. А? Съдята ли все пак? То всичко тръгва отгоре. Аз какво да говоря?